А виждал ли си черна врана? Аз не съм виждал май никога. Виждал си много пъти, просто не си знаел, че е черна. Еми... Значи, този вид, източната, е сива, ама наистина. Западната е черна като въглен. А онези, които са черни, видът черна врана. Черна, наричат и още посевна врана, полска врана. Чакай, посевна и черна са различни. Искаш да кажеш, а да. Черната врана си е черна врана, посевната е друга. Западна Европа. Посевни много съм виждал. Ами, черна врана, вероятно има... Значи тя като гадан груба, само че е по-дребна и нямам брада отдолу, защото това са разликите. Не е наш вид. Виждал съм, но само по филмите. И редовно ги бъркат. Доколкото знам, на английски думата crow... Да, благодаря.